Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Аз съм Мими. Днешното видео е породено от това, че YouTube каналът и любовта ми към четенето и към книгите ме свърза с много хора, които са на моята вълна. Хора, с които обичам да си комуникирам, да си обсъждаме любимите и не толкова любимите книги и да си разменяме препоръки. Един такъв много важен и ценен човек за мен, това е Стефани Витанова, която е много позната на всички, с нейните прекрасни препоръки, с нейните много хубави, обобщени ревюта, които тя прави на книгите. И нас ни събра една книга. Една книга, която още когато и двете видяхме, знаехме, че е книга, която със сигурност ще прочетем. И тъй като тя ми писа да й обърна внимание на книгата, и аз си писах, че вече съм я погледнала и че анотацията е много силна и завладяваща, тя ми изпрати една препоръка от наш любим автор, а именно Фредрик Бакман. И когато прочетох неговата препоръка, просто двете, дори нямаше нужда от думи да се разберем, че тази книга ще я четем. И решихме, така и така двете ще я четем, да си направим едно съвместно четене. Така че в това видео ще ви говоря за ето тази книга "Сингулярност" на Балсан Карам на издателство Колибри. Една от, мисля, че най-новите им книги, последно излезнала от поредицата им Европа. Една поредица, която аз много харесвам. За съжаление, все още не съм прочела всички книги от тази поредица, но съм чела няколко заглавия, които наистина бяха много хубави. Дано да не забравя, ще се поразровя да видя кои точно заглавия съм чела и по някакъв начин да ги отбележа или тук с снимки, или отдолу в описанието ще сложа линкове към книгите, за да ги погледнете. Тази книга ни привлече вниманието, тъй като и двете преценихме, че ще бъде книга много житейска, много емоционална и книга, която наистина ще ни накара така да преминат през нас най-различни емоции, физически да ни заболи и дори да пророним някоя сълза. Аз лично много обичам такъв тип книги. Едни от най-любимите ми книги са точно тези книги, които са ме накарали да почувствам болката на героите в книгата. Явно и Стефи е така като мен, защото и тя се хвърли през глава към тази книга. И сега ще ви кажа накратко за какво става въпрос според анотацията в книгата. Разказва се за две жени, две майки. Едната майка търси своята изгубена дъщеря и тъй като е изгубила надежда, че ще я намери, тя се хвърля в океана, прави опит да се самоубие. Дали това ще се случи или не, не знаем, не е отбелязано в анотацията, или поне от това, което съм прочела. Другата жена, която става свидетелка на самоубийството на първата жена, малко по-късно разбира, че бебето, което носи в утробата си, е мъртво. И тук пише така: "Сингулярност" е книга за загубата на родина, на език, на идентичност. Книга, в която съдбата е запратила две жени в символична черна дупка. В онази точка, която физиците наричат сингулярност. Мястото, където непрекъснатостта на пространството, време, на живота е нарушена и страданието клони към безкрайност. Аз нямам думи за тази анотация. Силно си стискам палци книгата да е толкова добра, колкото е анотацията. И тъй като Фредрик Бакман е написал, че нещо от рода на, че около 20 минути след като е прочела книгата не е можел да си поеме дъх, аз просто нямаше как да подмина тази книга. Затова днес ще си говорим за ето тази книга.
Съответно, вие може да посетите и канала на Стефи, за да чуете и нейното мнение. Отдолу в описанието ще посоча линк към нейния канал. Хайде да започвам да чета, защото наистина нямам никакво търпение. Здравейте отново! Тук съм, за да се опитам да ви кажа какво си мисля за сингулярност на Балсам Карам. Много исках, докато чета книгата, да правя включвания и да ви разказвам за своите разсъждения, защото интуитивно си знаех, че тази книга много ще ми хареса. Още от сега ви казвам, че това е една книга, която много ми хареса. Много силно ви я препоръчвам. И е от този тип книги, за които едновременно имате да кажете толкова много и едновременно с това просто искате да мълчите и да си преживявате самотно нещата, които са написани на страниците на тази книга. Аз вече нямам търпение да изгледам видеото на Стефи и да чуя какво има тя да каже за тази книга. Имам моменти, в които си мисля, че и на нея страшно много я е харесала, но имам и моменти, в които си мисля, че може и да ни е допаднала толкова много, макар че по-скоро клоня към първото. Или поне ми се иска да е така, защото аз много заобичах тази книга. Това е, хора, една прекрасна книга, изключителна. Това е от този тип книги, в които аз казвам, че намирам себе си в думите и изреченията на автора. Преоткрих себе си по много начини, видях себе си, въпреки че съдбата, която имат тези две жени, за които се разказва в книгата, е много далечна от моята съдба. На мен никога не ми се е случило това, което те преживяват и слава Богу. Но въпреки всичко, чувствата, които те преживяват, начина, по който се чувстват, са неща, които не са ми далечни. Доста си поплаках на тази книга. То просто е неизбежно за човек като мен, който по принцип си е по-емоционален и често проронва сълзи, докато чете някоя книга. Аз всъщност много се колебаех дълго време
Как точно да ви представя книгата? Дали да ви разкажа малко повече за сюжета, освен това, което пише в анотациите, което вече ви прочетох и ви казах по-рано във видеото, или по-скоро да ви го оставя като една загадка. Защото тук е загадка какво точно свързва тези две жени, които уж не се познават, уж са различни, идват от различни места, но в същото време явно нещо ги свързва. И може би ще ви издам какво точно ги свързва с това, което всъщност прецених, че е редно да кажа. Накратко, тази книга е за загубата. За загубата на дете, загубата на семейство, загубата на близък приятел, загубата на дом, загубата на родина, загубата на идентичност, загубата на корените, загубата на всичко, безпътицата, безнадежността, безизходицата и това да се чувстваш не на мястото си, там където си принуден да бъдеш. В книгата се разказва за имигрантите. И може би тук вече ще ви светни лампата какво свързва тези две жени, което не е голям спойлер, но все пак до тук ще свърша с това горе-долу какво се случва в книгата. Това, което обаче много искам да кажа за книгата е, че освен, че тя брутално ме събори с емоции, наистина, адски много съчувствах през цялото време на двете ни героини, като особено много на едната, тъй като другата жена не се запознаваме толкова много с нея. Книгата е разделена на 4 части. Първата част имаме един кратък пролог, в който се запознаваме и авторката ни въвежда за самата история и за героините, с които ще се запознаем. Втората част беше изключително силна, защото там всъщност по-скоро имаме една гледна точка през очите на децата, на жената, която търси изчезналото си дете. Защото освен дъщерята, която тя търси, тя има още 3 деца. Тези 3 деца описват как се чувстват от отсъствието на майка си и как те си правят планове и как дават едни големи клетви, че ако те не правят еди си какво, майка им ще се върне. Ако те направят еди си какво, сестра им ще се появи, майка им ще се върне. Ако те сега построят еди си какво, майка им ще се върне. И това нещо го има през цялото време. Как детския свят, как света на тези дечица, те се опитват да го изградят отново, за да се върне майка им. Защото те до някъде, може би, се чувстват и виновни за това, че не няма. Чувстват се като не е достатъчно добре деца, за да ги е изоставила тя и да тръгне да си търси изгубеното чедо. Тук има доста какво да се разсъждава, защото наистина тази майка изоставя 3 деца на улицата, тъй като тяхната къща е разрушена от бомби и те са на пътя. И тези деца през цялото време си мислят, че ако успеят да съградят наново стените на този дом, майка им ще се върне. И този паралел, който прави авторката, е наистина много смазващ. И за мен беше много тежко да чета това нещо. Още взето като цяло книгата беше много тежка за четене. Много тежка за четене. И
за мен по принцип е много трудно да говоря за такива книги, които емоционално много са ме сринали, емоционално много са ме завзели. И наистина не знам точно как да ви предам книгата по начин, по който да съм овладяна и да съм подредена, защото аз по принцип съм свръхемоционален човек и за мен е много трудно, когато съпреживявам нещо, да се обера и да се овладея, да постъпя хладнокръвно. За мен е много трудно. Това, което обаче най-много ми хареса в книгата и аз бях супер много впечатлена е въобще цялостното оформление и начинът, по който авторката е решила да ни представи историята. Защото тя започва историята като една съвременна проза, абсолютно нормално написана, но когато стигаме в третата част, там е едно мозъчно изпитание, обаче в добрия смисъл. Наистина беше истински тест за моите две мозъчни полукълба, тъй като тази авторка е избрала да ни разказва паралелно двете истории на двете жени, но не в отделни глави, а просто да редува изреченията. Тя ни редува глави, тя редува изреченията, хора. Не знам дали ме разбирате какво се опитвам да ви обясня. Тя разказва две истории, като започва едната история с едно изречение, след това изречение следва друго изречение, което е началото на следващата история. Третото изречение е продължението на първото изречение. Четвъртото изречение е продължението на второто изречение и така нататък, и така нататък. И това беше много яко. Аз направо съм възхитена от това нещо. И имах един момент, в който исках просто да си взема два маркера с два различни цвята и да си натряскам изреченията, едните, нали, четните в синьо, нечетните в розово, за да мога да си прочета отделно двете истории. Обаче реших, че не, искам да си предизвикам и искам да прочета това нещо до края по този начин, както авторката е решила да ни го представи. Беше блестящо, хора. Беше блестящо. Препоръчвам ви просто да влезете в някоя книжарница, да вземете книгата, да отворите на третата част, която е всъщност тази част сингулярност, за която, нали, пише отзад в анотацията, и да видите начинът, по който е написана историята, божествено. И последната част ни е написана под формата на отделни фрагменти. Фрагменти обаче, които всъщност също разказват какво се случва с това семейство, с майката и с тези деца, които отиват в една далечна, неназована страна, в която те търсят убежище от войната, която се води в тяхната неназована родина, и как се изменя живота им, как децата на тази жена, за да могат да се интегрират, да се адаптират, да намерят приятели, да не бъдат отритнати, да не бъдат обект на подигравки, да могат да се слеят с тълпата и с живота там, те започват да забравят своите корени, да говорят на чужди език, не на майчиния си език, и как майката преживява това нещо. Книгата наистина е много тежка, хора. Просто въпреки, че тази тема, която е засегната тук за малцинствата и за имигрантите, за мен е много далечна тема. Въпреки всичко ми докосна много силно, много ми хареса и много силно ви я препоръчвам. Просто погледнете колко много неща съм си отбелязала. Вижте за какво става въпрос. Даже аз тук съм си отбелязала. Вижте, ето тази страница тук. За мен цялата страница беше за подчертаване. Аз по принцип не съм от хората, които чертаят в книгите. Избягвам, не искам. Имам чувство, че ги унищожавам по някакъв начин. Но това беше книга, която
на много моменти исках да стана, да взема молив химикал или там каквото и да е маркер и да чертая. Да чертая. И много, много ми хареса тази книга. Много. Наистина погледнете я. Смятам, че ви казах най-важните неща. Силно ви препоръчвам да прочетете тази книга. За мен една от най-добрите книги, които съм прочела тази година и по принцип много е добра наистина. Дори си замислих за другите книги, които съм прочела от тази поредица Европа. Аз мисля, че съм чела 3 книги, така на първосигнално за заглавията, за които се сещам, но може и да са повече. И тази ми е най-любимата. И другите много ми харесват, но и те са също много силни и тежки за преживяване, много дълбоко психологически са. Наистина са много човешки и много житейски. Да, наистина са много като уроци, като едни житейски уроци и смятам, че всеки един читател би могъл да намери част от себе си в тази книга, както и в другите книги и да евентуално те да бъдат полезни по някакъв начин за него. Аз съм си харесала още една книга от тази поредица Европа, която е в предстоящите заглавия, защото има и други, които вече са излезнали и искам да прочета. Мисля, че към днешна дата книгата все още не е излезнала, но книгата се казва Как да се влюбиш в мъж, който живее в храст, на Еми Абрахамсон. Шведска авторка е. Четох, не знам дали точно анотация или някакво представяне за книгата, че всъщност авторката описва личната си история, как се влюбва в един кошар и как създават семейство с този мъж, има деца. Към днешна дата той е съпруг и за мен това беше много интересно и ще ми е много любопитно да погледна това заглавие. Но и тук отзад, понеже има за предстоящите заглавия, ето тук отдолу са написани. И има още едно заглавие, което ми привлече вниманието и това е Картата на разкаянието на Натали Сковорнек, белгийска авторка. Също едно заглавие, което ще погледна. Така че определено много силно ви препоръчвам да обърнете внимание на тази поредица Европа на издателство Колибри. Разкошни истории. Разкошни. И това, което мога като край на това видео да ви препоръчам е да погледнете отдолу в описанието линк към видеото на Стефи, за да чуете и нейното мнение. Аз съм сигурна, че тя ще бъде много по-подредена от мен и ще каже всичко това, което съм искала да кажа, но по много по-подбран начин и изказ, така че много силно ви препоръчвам да отидете и в нейния канал, да чуете това, което тя има да ви каже за сингулярност. Определено една книга, която много се радвам, че прочетох и че вече е част от моята библиотека. Благодаря ви отново, ако сте изгледали това видео до края. Пожелавам ви един прекрасен книжен ден и ще се радвам да се видим отново в следващото видео.